Господин Румен Сидеров, директор на Трето основно училище Христо Ботев Сандански. Вашето училище е избрано единствено в района, имам предвид, не само община Сандански, да, но и общините Кресна и Струмяни. За, обяснете за какво, ако обичате. Така, нашето училище за втора година е училище Гнездо, тъй наречените училище Гнезда, в които ще бъдат приемани заявленията, документите за прием на ученици успешно, чертавам успешно, издържали приемните изпити по български език и литература и математика, за прием в профилирани гимназии и в професионални гимназии след 7-ми клас. Като тази година започва приема на документи от 15 септември до 20. Това е първо за първо класиране, след което училището ще приема отново за трето класиране от 10 до 11 юли. Има много въпроси, на които така ще се постарая да дам отговори. Какви документи ще приема комисията в училището? Когато учениците дойдат със своите родители в училището, тук на място ще попълнят заявление, то е по образец. Трябва да носят удостоверението за завършен 7-ми клас и копие от това удостоверение, както служебна бележка с оценките от изпитите по български език и литература и математика, копия на тази служебна бележка с печат и подпис на директора от училището, в което са държали изпит учениците. Не е необходимо да е записано или с печат вярно с оригинала. Оригиналните документи, удостоверението и служебната бележка се представят пред комисията за сверяване на данните, които се вписват, след което оригинала се връща на учениците, а копията, заедно с попълненото заявление, се прилага към документите, на базата на които се извършва класирането. В самото заявление учениците имат право да заявят своите желания. Броя е неограничен. Всеки ученик може да кандидатства за всички, абсолютно за всички профили, гимназии на територията на Благоевградска област. Да подаде тук документите, след което тези документи, окомплектовани, се изпращат в регионалния инспекторат, където се извършва класирането на учениците. За да не се получават недоразумения, всяка профилирана паралелка има собствен код, идентичен код, който ще бъде вписван от членовете на комисията, когато вътре на място се приемат документите. Обръщам се с молба към родителите да придружават своите деца на място и тъй като ние не можем да познаваме всички родители от целия град, нека така и те да ни съдействат, да носят своите лични карти, които просто да покажат на членовете на комисията, за да удостоверят с това, че това са наистина родителите на ученика или настойниците. Това е в общи линии. Най-вероятно ще възникват някакви въпроси. Моят телефон е публикуван на сайта на регионалния инспекторат, в сайта на училището, третоосновноучилище.com, също могат да видят телефони за връзка, така че по всяко време можем да дадеме отговори на въпроси, които ги вълнуват. Искам още нещо да споделя, че тази година ще се работи училищната комисия, комисията местната ще работи и на 16 и 17 юни, т.е. събота и неделя, за улеснение на гражданите, когато те са свободни от своите така трудови задължения в фирмите, в които работят. Ако колегите директори успеят да подготвят необходимите документи на учениците, нека заповядат, събота и неделя комисията няма да прекъсва своята работа от 8 часа сутринта до 18 часа след обяд ще бъдат приемани документите на учениците. Обяснете, ако обичате, на кой етаж, коя стая? Да, приемането на документите за улеснение
на всички ученици, на родителите, ще бъде извършвано на първия етаж, в първата стая, 201 стая, веднага в големия коридор, в ляво първата стая, ще има изложени всички необходими документи, образци, кодовете на училища, наименованията на паралелките, заповедите на началника, на министъра, изобщо всички неща, които ги интересуват. А също искам да обърна внимание на родители и на ученици. Има изисквания за балообразуване. Различните профили имат различно балообразуване. Ние ще изложим на таблото такава информация, така че когато тръгнат да попълват своите заявления, нека да се ориентират, да погледнат кои оценки са балообразуващи, защото всяко училище има право, освен български и математика, да добави и един предмет, който е единствен само за това училище, за този профил. Така че да не се бърза, ще имат достатъчно време, нека да оглеждат тези неща, а учениците да подреждат своите желания, не с оглед на оценките на това, което те са постигнали на приемните изпити, а наистина на, по начин, по който те най-силно желаят да бъдат класирани. Защото няма пренареждане на желанията. И в един момент може да се окаже, считате самите, вие решавате, че няма да ви стигне бал, а ще се окаже, че други деца с по-нисък бал в един момент ще ви изпреварят само за това, защото вие сте решили, че няма да ви стигне бал. Това са основните неща в тази кампания. Mm-hmm. Крайна сметка тя ще приключи 10-11. Това са двата срока, в които ние, съгласно графика от дейности, ще работиме именно по този прием на учениците след 7-ми клас. Благодаря ви за обяснение на всички в публикацията, която ще направим на сайта, да, с вашето изявление. Ще публикувам и телефоните, на които могат хората да ви намерят. Да, аз мога да ги кажа, но вие ще ги публикувате. Аз ще ги публикувам като, да, текст. Да. Благодаря, господин Сидеров.